А така сега, като се замислям, може би и това студентите ще имат по-голям интерес към дисциплината, която се влезе да учат, защото сега знаем, че масова практика в България е студентите да не посещават лекции. Разбира се, те ще се стремят да постигат резултати. Това дори е свързано с още една точка от нещата, които искаме наистина да променим. Това е именно адекватната система за оценяване на студентите, която ще оценява мен, когато аз наистина постигам резултати в рамките на това, което уча. Когато аз наистина работя, развивам се, след това ще има и част, която ще следи твоето кариерно развитие, как се справяш, дали се развиваш добре. Това прави ли се в момента? Не, това не се прави в момента. Всъщност това, което се прави в момента е нещата са на самотек. Университетите, ръководени по този начин, без да се съобразяват с изискванията на пазара на труда и въобще да се съобразяват с начините на обучение, които са необходими за хората, всъщност произвеждат кадри, които после нямат реализация. Затова много често дори аз съвсем наскоро съм завършил, аз знам, че имам познати, които ми казват: завърших, взех си дипломата, обаче сега какво да правя, нали? Отивам в частния сектор, защото просто съм завършил еди какво си и нямам реализация, което е нормално. Всъщност, според тази система е нормално. Всъщност никак не е нормално, защото трябва нещата да са съвсем по друг начин. Добре, нататък за тези кредити, които казваш, ако не се лъжа, и сега някои университети имат така нареченото кредитиране от гледна точка на това, че когато минеш определен предмет, получаваш съответен брой кредити и в края на обучението трябва да имаш един максимум от кредити. Точно така. Това е наистина добре работещата кредитна система, но за съжаление това не е навсякъде така. Всъщност на повечето места, в повечето университети, особено държавните вузове, това съвсем не е така. Липсата на добре работеща кредитна система автоматично блокира мобилността на студентите в страната и в чужбина, защото европейската мрежа от висши училища, тя работи на принципа на кредитната система. Ако и ние се справим добре в тази област, което всъщност е гръбнака на самата реформа, точно тези промени, тези хора ще могат да бъдат мобилни и в страната, както вече казах, и в чужбина. Тоест те ще получават реално от много повече, отколкото сега могат да получат. И за това, например, февруари месец, тогава, когато предстои ние да пътуваме из страната с мобилни групи, ние ще отсядаме във всеки един град за известен период от време и там ще се срещаме с млади хора. Който иска да дойде при нас, да види какво правим ние, 6000 души, които ни поддържат из цялата страна, плюс още тези 3000, които са в Фейсбук групата, да дадат своите предложения. Там ще има дори и възможност те така нареченото SOS без цензура. Те наистина да кажат това, което мислят и това, което искат да кажат. Това ще бъдат пунктове във всички 28 областни града на страната и това ще бъдат мобилни групи. Само искам да питам, ако заработи тази кредитна система, обаче така както вие си я представяте, младите хора, ще може ли да бъдат пресечени някои проблеми, като например този, познавам хора, които са ходили да учат 1 или 2 семестъра по програмата Еразъм в Европейския университет в Унгария, след което се връщат, обаче тук се налага, въпреки че те са минали почти по същата специалност един семестър, в България този семестър не им се признава и те трябва да учат отново половината неща, които са учили и там. Този проблем ще бъде решен на 100%, защото това, че се въвежда кредитна система, означава, че университетите взаимно ще работят в една мрежа. Тоест, когато ти си завършил нещо там, ти просто идваш и продължаваш нагоре, не се връщаш обратно и всъщност да си ходил на Еразъм, защото не си имал какво друго да правиш или просто си пътувал и си взел нещо от там. Това са полезни програми, но когато не можеш да ги свържеш по някакъв начин с образованието вкъщи, просто то се обезмисля. Другото, което самата система, кредитната, ще промени, това е системата за вътрешна оценка. Тогава ще се наложи наистина университетите да работят много добре, за да могат самите те да се оценяват отвътре, което ще повлияе върху заплатата на преподавателите, защото колкото по-добре се справят те, според критерии, които са адекватни за кредитната система, толкова по-добре ще бъдат заплащани. Съответно ще се получи този цикъл, нали? Няма да има демотивация от тяхна страна. Студентите няма всъщност да се чуят защо е толкова далече, нали? Защо липсват интересните методи на преподаване, ами се четат някакви лекции, които може да си намериш от всякъде другаде. Ваучерната система на финансиране също може би се връзва към това. Точно така. Ваучерната система на финансиране работи така, че
субсидията, която получава всеки студент, когато постъпва в университет, се движи с него. Тоест, когато той влезе в един университет и този университет не му хареса и той реши да отиде в друг университет, парите, които са предвидени за него чрез тази субсидия, тръгват с него. И по този начин университетите автоматично ще губят много студенти, ако се справят лошо. И съответно това ще бъде много добър начин да ги бута напред към някаква промяна, така че да се справят по-добре, да привличат повече студенти. Ако предлагат и повече избираеми дисциплини, което е според принципите на кредитната система, още по-добре. Да. Искам да ви попитам, предполагам, като млади хора, четете вестници, гледате новини. Как ще коментирате и как ви се струва в хода на тази реформа в висшето образование факти, на които се натъкваме така през последните месеци, като например конкретно ще ви спомена ректора на Стопанската академия Свищов, който беше сниман на една снимка как забавлява с така наречения Красо Черния, който срещу много пари кадрува в Висшия съдебен съвет. Също така отново тази седмица в края станахме свидетели на така едно подозрение, че преподаватели пак в академията в Свищов са прали пари на братята Маргини. Ами вижте, как да ви кажа, за човек, който е на моя възраст и принципно студент, това не е толкова важно като детайли. Това са неща, които ние знаем. Така че ние не се интересуваме от това. Ние се интересуваме от това как да променим нещата, да престанат да се появяват такива неща. И точно това може да стане чрез подкрепа на една такава кампания. Аз ви го задавах този въпрос, защото видях и във вашите материали, които сте подготвили, че предвиждате децентрализация на управлението. Какво ще рече това? Децентрализация на управлението всъщност се има предвид разделянето на финансовото управление на дадено висше училище от чисто управлението като ректорско ръководство. Защо? Защото например, ще ви дам директно начина, по който работи сега системата. Съществуват студентски съвети. Така. Те получават процент от субсидията за самия университет. Но този процент минава през ректорското ръководство, а не директно към тях. Така. И по този начин ректорското ръководство може да постави под тотално влияние самите студентски съвети. Една голяма идея е, например, това финансиране директно да постъпва при тях, така че те да бъдат независими. Другото нещо, което е да съдат много повече правомощия на настоятелствата. Те да одобряват бюджета на университета, на даденото висше училище. Не смятате ли обаче, че ще срещнете много така активен и масов отпор от Да, разбира се. Разбира се, това е факт, но точно за това самата промяна трябва да бъде инициирана от студентите, тези, които искат да се променят нещата, защото ректорите всъщност те се чувстват добре живеейки така. Те няма никога да тръгнат да променят нещата. Накрая, за да приключим, имаме по-малко от минута, кой може да се включи в кампанията, как да ви намери, как може да ви подкрепи? В тази кампания може да се включи абсолютно всеки, който смята, че има да каже нещо, всеки, който смята, че има да сподели добра идея. В февруари месец ще пътуваме изцяло в страната, ще се срещаме включително и с ректорски ръководства, включително и с студенти, включително и с граждани. Ние ще пътуваме във всички тези 28 областни града, където ще бъдем лице в лице с хората и те ще могат да кажат каквото имат да кажат и ние ще можем да обсъдим промените, които искаме да направим с тях, така че те да се разбираем, защото ако ти не обясниш разбираемо на студентски език на хората, те просто няма да разберат. Който не може да ви намери в неговия град или не минете оттам във Фейсбук? Може да се присъедини във Фейсбук. Това е група СОС Спаси образованието сега. Добре, благодаря ви много. Благодаря. Ние ще продължим да следим как върви кампанията. Отново ще ви поканим.